Дядо Курте, това е твоята лична, частна изложба ли, в която се намира? Да, лично моята. Ти си я прави сам? Аз се я правих сам. И кое те накара да го направиш? Ами... Аз съм... От 15 години съм учил да духам духалото на майсторите, да обработвам метала. Първият ми занаят беше брадваро ковачество. Брадви, мотики, сърпови, лемежи и така. 46-та година станах майстор. Взимах майсторско свидетелство от Занаятчийска индустриална камара Варна. Ето тук в първото майсторски там. След това 50-та година се присели в Шумен и по осветителните тела видях някой си ковач направил, някой си полюлей. И по пътеката на кованото желязо внедрих и... И започна и ти да колеш. Започнах и аз направя модел, че ще направя. Стана ти интересно, ще да пробваш. Свещница направя пред каминни поставки, резета и така. Казаха ми, че в Черноморието обзавеждат ресторанти, механи. Да, с такива ковани. Да, ковани работи, изработки от моите това. Отидох там. Моите клиенти са Несебър, Слънчев бряг, Златни пясъци, Албена и Кранево. Да. И края на март отивам с чантичката, албумчета имам. Ага, цяла зима ковеш? Кове, да. И на пролет отиваш да продаваш? Отивам на пролет, отивам там. Ага. И където има майстори там да чукат, да тракат, отивам. Какво имам, викам, ами дей патрона тука, какво има, аз съм ковач майстор, тука какво става механа или ресторант. Чакай ще дойде. Почаквам там, като дойде, викат, тейте работа, о, ще ми трябва отказа на тези колони 10 фенера. Ага. По колко ги правиш, ето, снимките, албум. Един вид се проявяваш като хем... Майстор за наечия хем и като бизнесмен, защото лично да, ти можеш да ги продаваш. Да. И после, как, значи въпросът нали, ми беше как ти дойде идеята да си направиш изложбаната зала, ти кога дойде в Смядово всъщност? Защото ти в Шумен си живял на други места, но Смядово скоро дойде, преди колко? 10 години? Да, 14 години вече. 14 години. Както съм Смядово. А, повече трябва са ти. И моите клиенти деца поръчват 10, а прави 11. Поръчат 6, направя 7. От различни модели събрах, запазих за модели. И като натърпаха вече тук щитови, мечови, бурдогани. Фенери, свещници. Да. И тук беше Сайван, оповах го това сталашит. И всичките тези деца за модели съм ги сложил тук. Има и повече тук свещници да се продават. Ама няма, аз за къса с краката не мога да ходя в Черноморието. А посещават ли ти експозицията тук? Първите години знам, че имаше така... Идват. Последно време идват ли вече те забравих? Идват. Ти си една местна атракция тук, Дял Курти. Да. И духалото? Откарваш ли го от време на време или вече угасна? За мен, като не трябва халкичка, нещо направим. После ще ни покажеш духалото, ще ни покажеш... инструментите си, да видим. И тъй, какво ти носи това? Само финансовата ли част, т.е. да изкараш някой лев, което никак не е без значение, но нещо повече има ли в това да изработиш един такъв предмет и то от едно, един материал, който лесно не се дава. Там си трябва бой. Да го чукаш, да го моделираш, да ти се подчини. Да, всяко нещо ще иска своето. Свещници при каминни поставки, решетки, при стопляне на желязото, то става меко и го дава във формичката, подадена по желание на идея. По идеята. Да.
Кога разбираш, че ще стане работата? Защото някой път може би работиш, не тръгва, хвърлиш го, оставиш го, след време пак го почнеш. Има ли такива моменти? Аз като изработя модели, вземам автобус. А, повтаряш ги вече. Отивам пак в Черноморието, ага. да видя къде се строи, тези какво е бъдат от нужда, разбираш. Ага. И оттам идва. Значи ти си направо един пазарен човек. Гледаш първо потребността и после изработваш. Не правиш първо така на своя глава. Еми, хубаво ще бъде сега пък да кажеш само 2-3 думи за теб като личност. Ти си вече почти 92 години. Караш 92-та година. 1922 година си роден. 22-та съм, да. Куртине. Делча се казваш, това е информацията до тук, но кажи, от кое село си, какво беше семейството ти? Родом съм село в Шарошеменско. Така. Източно на 17 км към Правадийския шосето там. Там съм порасъл при моите родители. Баща ми заведерия. Помагах докато завърша 7 клас. Преди да завърша 7 клас, майка ми имаше брат, военин Димир Куртев. Минава през зимата и през лято. Вика, сестро, децата учат ли? Ебе, което учат, ме не са оставали, учат. Земеделието е най-простия занят. Градушка би слана. Фабрика без покрив, вика, ще бе стане. Поне кай момчето за лечие да стане. През това време Ради Каракаша, той Брадвар Окулач, има доходен занят, купи се вършачка. Тогава имаше вършачка, комбайни нямаше. Викам, той доходен занят. И по поръките на вуйче ми, в Долни Жик имаше един майстор, твори работилница, клашница. Повикава ме, аз отидох там да духам духалото, да работя. Ами да отидем сега да погледнем. Първият майстор, където отидох, имаше 4 професии. С 3 майсторски, 4 професии. Брадаро, ковачество, тенекечейство по сезони, коларо, желясарство и подковачество. Успях да присвоя тези занаяти и сега в изложбата имам 3 майсторски свидетелства. По сезони ги работих. Станах млад майстор, на първата ми жена Ганка, братите бяха каруцари. Те са 4 братя. Двамата работят дървото, дървената работа на каручките, а бат Райчо правил пков и бойдисват ги каруци. Поръчах на майстора да направи дърво за 2 каруци. Аз го обвързвам 1 месец работи при тях да видя как се обвързват с шините там. Каручките и направих 2 каручки, писани хубави са дрънка, старите каручки, така, де са дрънка. Борис 21, дешени си викам, ще ходя на Хайван пазар, Шумен да ги продавам. Така в Делиормана идва турци, каза, те много обичат тези каруци. Се качих едната каруца, и отидал там и каза, като идиш, малко надолу ще дърбиш кай каручката. Ще сложиш едно камъче на задното колело, обаче ще вземеш домашното кантарче. Те ще почнат да обикалят каруцата, шаря на чух и сляма чух и след ще викат. Ще върви ли? Ще върви. Чакай сега. Бутна малко камъчето с кантарчето на 1 кг, тя тръгва каруцата. Ей! Чудеца, разбираш, колко ма? 80 лева, 75-80. 2 каруци продадох и 8 каруци съм направил, докато дойде 44-та година. Ожених се, направих сватба с на 8 януари 22-та година. Септември отида войник. 2 години служих над войник, дойде 9 септември. Преминаме запаса и
подготовка една седмица, оръдия, аз бях телефонист, артилерия, по специалност телефонист бях. Подготовка на 21 септември тръгнахме за фронта. Тук по влака с София, беше Югославия тогава беше, Прилеп, Ниш, Крушумлик, Крушумлийски бани, първия бой беше равна до Врава. Втория бой беше преди Подуево. И там ме раниха и се върнах вече назад по етапен. В Пловдив лежава Първа мъжка гимназия, беше в болница. И се превадат и отпуска 2 месеца и това е.